Здравейте, това е кратко видео за това как може да си програмирате NFC чипа, който е вграден в нашите ключодържатели, които предлагаме. Ние използваме приложението NFC Tools. Може свободно да го изтеглите от Google Play. Това е тая оранжевата иконка. Пускаме първо приложението. Първото нещо, което обаче трябва да направите, е да изтриете записа, който е на чипа. За целта ето, изтриването завърши. Отиваме на задачи, добавяне на задача, телефонно обаждане. И записвате телефонния номер, на който искате да се извърши обаждането, след като телефона се доближи до NFC чипа. Отивате на запис. На задачи и записвате информацията на чипа. И казва, че информацията е завършена, записът е завършен. Затваряте приложението и сега да проверим какво сме направили. Направо се извършва телефонно обаждане. Това е удобно, ако се загубите ключовете, който ги намери, ако е добросъвестен, доближава с телефона до NFC чипа и директно ви се обажда. Това е от мен. Лек и спорен ден ви желая.